Здравейте на всички, които не гледате. Аз съм Марко Бега 101 и днес ще снимаме на Clash of Clans. Ето ни и нас. Много време не бях на Clash. Но как видите за Танхола, избързал съм. Знам много. Исках да взимам Барбериан Кинга и сега събирам за Дрейк. Да си направя драконите. Защото не ми трябват много. И тук може да ви покажа как минаха миналите два алара. И или може би само един, не се знае колко време ще стане. И съм в нов клан. Клит Командър с много съдияки. Сега ще видим един дефенс лок. Гледайте сега от клана, ако ще излезе. И затова ще види къде има. Ето го! Моето брече. Дадоха ми брат на четвърти, но за късно. Само че ми го убиха. Та не успя. Ще го разсърдят се. Вай! Оле ли майче? Пробвам сега. По-добре да видим за клана. Клан Лара. Да, би удар, не знам какво ще използвам. Добре. Добре. Тука Сирса 0. Да. Сигурно ще е по-добре да го избързам. За там. Чакай. Я. Еще. Така. Утре ще съм готови почнката. Добре ще почнете и който ще ми направя. Видим какво останало. Да, не успяваме макс. Да. Чакайте сега да видим хора. Имаме... Там еди какво си. Значи може да атакваме. Сега какво да правя? Значи ще атакваме, но ще не бъде по-трудно. Нямаме почники. Атаквам някакъв слаб. Air Defense. То е двата му са. Затова да видим откъде го откъме. Така. Какво? Стига бе, сега пък и хилърата ми добре. Маски им по хилърата. Остава. Хилърка е това добре. Добре, да видим какво ще получи. За сега играя звезди, за да взема там от клана, трезора. Вай, те трапове ма скърчиха. Браво на всички. Добре. Опа, бе! Тя ме страни. Тъпо тия! Какво прави? Тъпи трапове. Дай го ярка, ако спусиш. Не успя. Давай. Да не се чувствам, май имаше малко ресурси. Как ще кажа, играх за звезди. Хора, моля ви, пишете ми долу в коментарите на коя игра да снимам, защото вече не знам какво да правя. На Survivor, не знам дали снимам. Нещо не ми се да, ще видим, да. Добре.
Сега. Опа. Бъркахме. Мани са. Добре, да си направим същата армия. Не, тази път малко ще по-съобразя. Например, ще може да направим балони. 5 ни уолбрикъри. Арчарки. Дараха ми... охала. И гоблинчета. Ще чакаме да станат. Мисля, че... Добре, да. Сега да минута. Няма че това. Не рексираме. Да, става. Педжама. Сега ще бирам пари. Диаманти, за да като наближа да бъде кинга. Парем. Един диамант. Добре. Сега... Чакайте. Не. Какво да апгрейднем? Или страничка. Уа! Освета на мен. 74. То пак то 168. Само там е на 11. Да си бера. Спрямо. Хора, няма да бъдем от това за... Кога просто ще покажа как се бяхме добре в първия. То няма какво да се гледа. Наистина. Добре, да видим. Аз тук дали участвах? Участвах. Не участвах. Не участвах. Да, това само победих. Трябва да ме къртят. Добре, първо да видим как ще го победили. Добре. Един го крайдер само. Къде бе? Плаче кина. Пети или четвърти. Не знам. Инверно товар. Вай, колко отклонни има. Чакай, сколько. Сега. Пум. Пека. Да се забързвам, за да имаме повече време за и другите. Хора, абонирайте за мен, искам много да успея. Да и... Това искам да... Не си иска да... Вие да ме харесате клиповете, как снимам. Но къде ще не ви харесва, казвате, ли? Да беше мръца. Кой са? Очакваме. Добре, да видим Джоус. Окей. Къде ги пусна? Един.
Някакви заспали. Много се почивах някакъв. Да. Това е голям глиджа. Айде още една. Айде, пускай. Бум. Къде ги? 4 пика, оле. Ето ги видите. Ай. Не видя на колко звезди, май 2. Да. Опа, интернета ми. Това е лошо. Лознате. Не, махай се. Къш тук дим да те няма. Послушама. Да видя много друг. Не бе, че си някой. Така, последния се честача. На 3 звезди. Колко хокради? Лудно за хокради, бе. Това не са на 5. Както мисля, че съм на 4. Добре. Бум. Уау! Яко за толкова хокради? Final. Те от всякъде кърчат, от всякъде. Баркинг и Арчер към. Пуснал ли се? Да, Баркинг е тук. Не. Тук. Супер. Бум. Пусна го. Арчер, пусна го. Работа. Баркинг. Мъжът ти бе, Арчер Квин. Аре, битка. Бум. Така. Аре, Барберен Кинка. Ще го убиеш. Аре, бего. Бего, Арчер Квин. Давай. Скъпи. Да. Бум. Хайде, года. Ай сега, Барберен Кинг. Този път ми дара. Да му беше лъкнал пред. Да. Това беше деп. Добре, хора, надявам се клипа да ви е харесал. И ако е така, натиснете палчето нагоре. И ако искате да ми следите клиповете, се хайдете. И очаквайте следващ клип и чао!